Ние сме от 5Build.bg и днес ще ви покажем как да монтирате нашата WPC ограда стъпка по стъпка. Първата стъпка започваме с основата. За тази стъпка ще ни трябват основата и 4 анкерни болта. Обиваме дупки в земята с бургия 12, съобразени с отворите на основата, и я закрепаме здраво с анкерните болтове. Втората стъпка е монтаж на стълба. След като основата е фиксирана, поставяме стълба в нея и го закрепваме с 12 винта. Проверяваме нивелацията, за да сме сигурни, че стълбът е идеално изправен. Следващата стъпка е монтаж на долната релса. За тази стъпка ще ни трябва долната релса и две планки, които поставяме в нея. След това фиксираме релсата в улиите на двата стълба и закрепваме планките с по един винт за стълба. Четвъртата стъпка е поставянето на дъските. Сега нареждаме дъските върху долната релса една по една. Дъските имат мъжка и женска част. Мъжката трябва да е нагоре, а женската надолу, за да осигурим стабилно и плътно свързване. Петата стъпка е монтаж на горната релса. След като всички дъски са наредени, поставяме в горната релса две планки, след което я фиксираме в улиите на стълбовете, закрепяме планките с по един винт за стълба, за да осигурим стабилност. Шестата предпоследна стъпка е да поставим декоративната лайсна фулия на стълба за завършен вид. Последната стъпка е поставяме капачката върху стълба и я закрепяме с винт. Оградата е завършена. Това беше монтажа на нашата WPC ограда. Надяваме се, че видеото ви е било полезно. Ако имате въпроси, посетете нашия сайт 5Build.bg или ни се обадете на нашия телефон.